Здравей, би ли се представила накратко? Аз съм Ива, от София, на 20 вече. И в момента уча в Колумбийския университет в Нью-Йорк и съм стипендиант по програмата Готови за успех на Еврофутбол. Всъщност това е поводът ти да ни гостуваш днес. Преди една седмица се завърна от Нью-Йорк. Кажи ни за една година какво се промени в теб? В личностен план, най-малко като образование и като възгледи? Ами всъщност, сега когато се завърнах, приятелите ми казват, че въобще не съм се променила, че съм си същата. Но пак доста неща изживях и може би това е, нали, едната промяна, че вече горе-долу се познавам коя съм и мога да се запазя, нали, каквато съм и такава, каквато се харесвам. Но наистина много големи приключения, много неща се случиха. И то си е голямо порастване. Нали, едно там цифрата, 5 на 20. Но и другото, че вече съм самичка, нали, пътуване, сама си живея, оправям се. Което сега, като си в университет, в общежитие с това, нали, с тези всички работи, хората се грижат за теб, всичко е много добре. Но пак, предизвикателство си. Тоест да приемам, че в личностен план си пораснала, а иначе, така ако погледнем като образование, в момента предполагам, че трупаш основни знания, защото предполагам, че първата година е по-скоро така общо образователна, да го наречем, така ли е наистина? Да, а в колумбийския наистина е много високо, нали? Той е от Ivy лигата, където се събират едва ли не най-блестящите ученици, но всъщност са си просто много трудолюбиви всичките, това ми направи впечатление. Нали, не е като да са всичките някакви големи гении. Едно, че повечето са доста богати и другото просто всички са трудолюбиви. Нали, въобще не ми се е случило някой да тръгне да преписва, да шикалкави, нали, такива работи по изпити. Просто всички си учат, голям стрес е при изпити, но това е. И в университета всъщност ти си избираш каква специалност, какви лекции, може съвсем различни лекции от различни сфери да си вземеш. Но гордостта на нашия университет е Core Curriculum, което са една група часове, които трябва да ги вземеш през цялото следване. Първото година всички учим класическа литература. Започвам от Омир, от Овиди, Виргили, нали, Гьоте, примерно Севантес и стигнем до Вирджиния Улф, Достоевски, такива по-съвремени. И не си много угодящо. Просто каквото и да учиш, дори някаква наука и така нататък. Е много интересно да се събереш с всички тези хора и да обсъждате книги. И така, и примерно има музика, изкуство, други такива часове, задължително трябва да вземеш 3 часа по наука. И други 2 часа, които са за някоя част на света. И общо взето се култивираме. Да, много интересно в колумбийски и просто ти е даже проблем, кое точно да избереш да учиш, защото всичко е прекрасно и защото във всеки департамент преподавателите са светила в своята област. И в тази връзка ти отиде с някакви очаквания от Колумбийския университет. Те припокриха ли се или действителността е малко по-различна? Ами аз първо отидох с очаквания за хората, нали, че ще са такива много оформени личности, но вдъхновяващи, но те си просто обикновени хора, нали? Което, да, ме малко ме свали на земята, че просто Няма толкова значение, че си в такъв университет и си просто обикновен. Те даже както са в Америка, когато отидат на колеж, веднага злочат с пиенето, с купоните, с 2 бири, естествено се напиват. Така, това е друга тема. Но също отидох с очакване, че ще бъде доста по-сложно, нали, като материя, като ниво. Но това също беше по-различно, защото при положение, че работиш, всичките там много го оценяват и винаги гледат да ти помагат. И естествено има го мита, че в тези университети по-ниска оценка от B, както върви A, B, C. По-ниска оценка от B няма. Нали? Това не е чак толкова, но наистина винаги се пишат високи оценки, защото и всички работят. Но това е, хората гледат да ти улеснят, а не да те закопаят. В този смисъл ще ни разкажеш ли как минава един твой ден? Ами, напоследък, сега точно преди да се прибера, беше много красиво всичко, защото тъкмо да е пролетта. Аз живея в средата на кампуса
И от моето общежитие всъщност излизам за закуска, нали, след това за лекции и така нататък, но всичко ми е на 5 минути разстояние в самия кампус. И точно в средата на кампуса има едни големи градини с едни големи такива розови дървета, навсякъде е такива. И е много красиво всичко, много поддържано, всичките сгради в неокласически стил. И просто се чувстваш така много приятно да си там. Нали, това е което много го оценявам, че всичките се стараят да ти бъде приятно и да се чувстваш добре. Та излизам на закуска, след това примерно на лекции. Много зависи как ти ще си ги разпределиш лекциите. Хубавото е, че в петък не учим. Просто нямаме, нали, лекциите вървят до четвъртък само и в петък вече ти си го разпределяш как точно искаш. Примерно на стаж да се пробваш някъде. И така, и всъщност през деня имам лекции, след това нещо ако седна да получа, скайп естествено с вкъщи, с приятели и след това примерно в момента съм в групата по ориенталски танци, така че ходя всяка вечер на тренировка там. Или примерно излизам с приятели по центъра на Нью-Йорк. Ходим, има един много хубави салони за латиноамерикански танци, така че аз общо взето свободното време с танци да запълвам. Между впрочем има салса Нью Йорк стайл, така че така, предполагам. Така, което между другото мен винаги много ме затруднява. Там само си я танцуват в Нью Йорк тая салса и направо не знам. Но пак, много е интересно, точно за латиноамериканските танци. Там са и всичките латиноамерикански общности, които си го правят просто много, много естествено. Нали? Не е както пренесено някаква салса, примерно тук в България, ако си я танцуваме. Но там си просто си в такова общество и си не си, просто обикаляш Нью Йорк и си в примерно латиноамериканската, азиатската, нали, ямайската общност и просто влизаш наистина в тази култура, не като... Да, много е интересно. Искам да те попитам, чувстваш ли се сама там? Да, има го този момент. Особено аз, тъй като аз съм с квартирантка, което е всъщност много, нали, приятно момиче, обаче с нея не си говорим. Просто не знам, така се получи, такава ни е в крайна сметка симбиозата, че просто най-много някой покихне, другия да му каже на здраве и това е. Това е наистина, просто си посещане, както си свикнал винаги да се завиколен вкъщи с приятели и със семейство и така нататък. Там, затова е много важно с новите технологии, просто че може винаги да се свързвам и това е наистина много добре. И в тази връзка предполагам, че много ти липсва думът, предполагам и София, така имаш ли носталгия? Имаше, да. Аз точно сега чувствам такава една удовлетворена носталгия. Нали, много е хубаво да си се върнеш, бащината къща, всичко, нали, много... И много ми липсваше, примерно, да се разхождам по моите си улици, да си ям вкъщи моите си яденета, нали, тези домашните, въпреки че там храната е страхотна, нали. Няма спор, обаче просто си е много хубаво да се прибереш. Да си замириш на българско. Да. На паница, например. Приготвяш ли на твои приятели някакви традиционни ястия и има ли такива вечери или дни, в които се представят различните култури, които са в Колумбийския университет? Специално нещо организирано от университета нямахме. Но имаме много често, имаме офис на културните... за различните култури, нали, които първо те подпомага, защото знаят, че преминаването и, нали, когато не си в своя страна, е по-трудно. Така че те са първо там, за да ни помагат. Нали, примерно, когато аз съм сама, те са там, нали, за да ни помогнат. А другото е, че наистина се опитат да ни сплутят тази, която сме международната общност. И понякога те организират такива, но специално аз с моите приятели, защото имам и много приятели от различни страни, винаги си организираме. Примерно някой, който се е върнал вкъщи, след това донася някакви лакомства. Или аз примерно ходих в българския магазин в Куинс и донесох да ми направих на баница и така. Какво би взела от, да го наречем, културата на космополитния Нью Йорк в София? Бих взела... Тоест аз не знам дали бих взела. Просто са различни местата, не може да кажеш, че едното е по-хубаво или другото нещо, защото и деца си намерили някакво равновесие. Нью Йорк е голямо къмживо, много е такова едно, неорганизирано всичко. И е съставено от много, нали, малки части, няма едно лице Нью Йорк. Има го лицето на Уолл Стрит, нали. Което всъщност
големите банкери въобще не са на Уолл Стрийт и всичките протести там на Уолл Стрийт въобще не са насочени към банките. Един мой приятел, който работеше в банка, каза, че даже са се смели в неговата банка, при положение, че банките въобще не са там. Но, примерно, има различни общности, нали, в различните квартали, просто си различен свят, който минеш. Но това, което ги обединява, е, че всичките са там за американската мечта. Нали, всичките са там, работят на няколко работи от сутрин до вечер, непрекъснато се троят. И това е наистина, това го характеризира Нью Йорк. Просто няма някой, който да може, но да не иска да работи и да си почива. Нали? Те по-скоро отидат след това на Баханите малко за почивка да си дъхнат и пак се връщат и пак наново всичко. Другото тук в България съчетавам и двете неща. Заговори за мечтата на американците или по-точно за американската мечта. Каква е твоята мечта? Моята е по-различна от американската. Нали, не е толкова свързана с някакво професионално преуспяване. Може би, защото аз съм си някакъв такъв оптимист и знам, че в крайна сметка, нали, ще се получи, ще мога да се реализирам добре, но по-скоро мечтата ми е да живея щастливо, нали, да имам някакъв... да имам хубаво семейство, да съм обградена, нали, с хора, които ме обичат. Това е някакси, когато се замислиш, по-важното. И в тази връзка на финала, какво ще си пожелаеш на себе си най-вече и също на такива талантливи и трудолюбиви младежи като теб, които малко ли много имат също своята мечта? На мен си пожелавам много любов, нали, аз да изпитвам любов, да има хора, които да ме обичат, защото това е много, много приятно и наистина, когато си обграден с хора, които оценяват и които те харесват, се чувстваш много по-добре и ти дава кураж да изразиш себе си. Нали? Това е също, че аз когато заминах за Америка, ми беше малко странно, защото както тук бях набрала много голяма инерция, ходих по разни олимпиади, нали, такива международни изяви и всичко беше много хубаво, нали? Много успехи. И изведнъж отивам, да, не съм никой. Нали? Просто в средата на Times Square всичките около мен вървят, нали, някаква голяма шумотевица и съм просто една от милионите. Което си беше доста така отрезяващо. Но когато знаеш, че има някой, който те оценява, нали, който така ни по интервюта, примерно, или който дори някаква такава символична награда или стипендия, ако ти даде, това е наистина много, много добре за самочувствието и за това да имаш кураж, наистина да правиш какво ти харесва, да показваш кой си и да се усъвършенстваш. Така че наистина много благодаря на вас. И ние ти благодарим, пожелаваме ти до година да се върнеш също така заредена, усмихната и да бориш така всичките трудности, които ги имаш, предполагам, в Нью Йорк и най-вече да прославяш името на България и своето, разбира се. Благодаря ти за това интервю. Мерси.